Привет, хора! Вие сте с поредното информационно включване на Bulgarian Tech Channel. Аз съм Face Your Fear. Днес обаче няма да ви говоря за хардуер, а ще ви споделя нещо от света на гейминга. Става въпрос за новата клауд гейминг услуга на Google Stadia. За тези от вас, които се чудят какво представлява тя, всъщност това е клауд услуга, чрез която ще можем да играем различни игри, без да имаме нужда от компютър или PlayStation. Всички изчисления ще се извършват на отдалечена машина в облака, а до нас ще достига само готовия видеосигнал. Но без да губим време, скачаме напред. Преди часове Google повдигнаха завесата и отговориха на много неща, които до момента бяха с един голям въпросителен. На първо място, какво ни е необходимо, за да използваме услугата? За начало, това е дисплей. Без значение дали ще използваме нашия компютър, лаптоп, телевизор, смартфон, таблет. Достатъчно е устройството да поддържа Google Chrome браузера. В случай, че имате по-стар телевизор, който примерно няма такава поддръжка или имате само монитор, можете да си закупите Chromecast устройство, което просто да свържете в HDMI порта и готово. Вече покривате едно от изискванията да имате поддръжка на дисплей с Google Chrome. На второ място това е интернет свързаност. И когато в началото на годината Google за пръв път заговориха за Cloud Gaming, всички от нас си мислеха, че ще ни е необходим някакъв невероятен гигабитов интернет, за да можем да използваме тази услуга. Оказа се обаче, че това далеч не е така. Сега ви показвам какви са изискванията от Google. За да се възползваме от минимума 720 кадъра с 60 фрейма и стерео аудио, ще са ни необходими, бих казал, смешните 10 мегабита в секунда. Тази интернет скорост е достъпна почти навсякъде, включително и в малките населени места и селца. Само за сведения, мобилният интернет в момента е доста по-бърз, благодарение на 4G технологията. За да имаме достъп до най-масово използваната резолюция Full HD, HDR видео с 60 кадъра и 5.1 surround sound, скоростта на интернета следва да бъде около 20 мегабита за секунда. А за да грабнем максимум от Google Stadia, ще ни е нужна връзка с скорост от 35 мегабита, като това ще включва 4K, HDR видео, 60 FPS и 5.1 surround sound, разбира се. Виждаме едни съвсем разумни скорости за едни доста добри резолюции, бих казал. Сигурен съм, че всички се питаме, аз самия включително също, какво става с летънсито. Тук е момента, в който ще си позволя да цитирам част от презентацията на Google от снощи. Те твърдят, че времето, за което кадрите ще достигат от машината в облака до нашия дисплей, е по-малко от времето, за което окото ще пренесе информацията до нашия мозък. Дали това наистина е така и дали ще имаме много голямо закъснение, предстои да разберем. Но продължаваме нататък със следващото изискване. Все пак, за да можем да играем, освен интернет и дисплей, ще ни необходим някаква контролер, мишка, клавиатура, нещо с което да управляваме нашата игра. И така достигаме, хоп, до Google Stadia контролера. Той ще е наличен в три цвята, както виждате, бяло, черно и уасаби. Ще се свързва бежично, директно с серверите на Google. Ще има 3,5 мм аудио жак, чрез който ще можем да свържем слушалки. Ще има Bluetooth и още доста глезотийки от типа на бутон, чрез който ще имаме достъп до гласовия асистент на Google, а той ще ни разкрива различни екстри и дори ще ни помага, когато имаме нужда от него по време на гейминг. Но ако не искате, разбира се, да си закупите специално произведения от Google контролер за Stadia, ще можете да използвате контролер за PlayStation, Xbox или дори, разбира се, вашата клавиатура и мишка. Няма никакъв проблем, не сме длъжни да си купуваме контролера на Google. След като вече знаем какви са изискванията, време е да разберем какво ще можем да играем. Сега ще ви покажа част от студията, с които Google към момента имат сключен договор, като твърдят, че продължават да разработват все повече и да привличат повече нови партньори. Виждаме имена като Capcom, EA, Ubisoft, Bethesda, Bungie, ID Software. Доста големи и известни имена, а ето ви част от списъка с игрите, които първоначално ще бъдат налични на платформата на Google. Виждаме много AAA заглавия, Metro Exodus, Mortal Kombat 11, Assassin's Creed Odyssey, новия Wolfenstein Youngblood, Shadow of Tomb Raider. Но интересното е, забележете, Baldur's Gate 3. Една класика, която много геймери чакаха с години, а сега най-накрая Google чрез Stadia я води директно при нас. Е, хора, какво имаме до момента? Да помислим. Знаеме какво ни е необходимо, знаеме горе-долу какво ще можем да играеме. Сигурен съм, че всички се питаме какво ще ни струва това. Свикнали сме в днешно време да си купуваме много игри абсолютно виртуално. Купуваме си лицензии без значение дали ще използваме Steam, дали ще използваме Epic Game Store Launcher, дали ще използваме PlayStation Now, която и да е била друга услуга, закупуваме играта виртуално, изтегляме я и започваме да я играем.
Cloud Gaming-а и услугата на Google се стреми да именира именно това. Няма да имаме нужда да сваляме абсолютно нищо. Просто си закупуваме играта от Google Stadia Store и тя ще е достъпна в нашия акаунт. Като разбира се, от Google ни предлагат следните варианти за subscription. На първо място става въпрос за Stadia Pro. Този абонамент ще ни струва 10 евро на месец в Европа, като ще ни носи следните екстри. Достъп до 4K резолюцията с 60 фрейма, HDR и 5.1 surround sound. Ще имаме достъп до различни безплатни игри, които всеки месец ще бъдат добавени в нашото виртуално Game Library. Като започваме с Destiny 2, виждате колекцията. Освен това, ще имаме и отстъпка от заглавията, които ще се предлагат в Google Stadia магазина. Най-интересното обаче те първа предстои. Ето го и него. Точно така ще можем да играем безплатно клауд гейминга на Google, Google Stadia. Това за мен лично е една изключителна новина, която може да промени изцяло гейминг индустрията. Разбира се, Stadia Base е абсолютно безплатна и ще ни позволи да играем, използвайки клауд услугите на Google, като единственото условие, че предварително ще трябва да сме си закупили играта от Stadia Store. Влизаме в Stadia Store магазина, купуваме си играта, тя си е наша и можем да си играем по всяко време. Така или иначе в момента си купуваме различни игри от различни места, но тук вече няма да имаме нужда от мощен хардуер, който да апдейтваме постоянно, за да ги играем. Разбира се, безплатният пакет Stadia Base ще идва и с някои ограничения. Максималната резолюция ще е 1080p с 60 кадъра в HDR, но сигнала ще бъде само стерео без наличие на 5.1. Няма да имаме и безплатни игри всеки месец, които да се добавят към нашият акаунт онлайн. Но пък в крайна сметка всичко ще бъде безплатно. И сега е момента, в който сигурен съм, че всички вас се питате кога. Кога тази услуга ще започне? Старта ще бъде тази година, ноември месец, като за начало услугата ще се предлага в 14 държави. Ето сега ще си позволя да ви ги прочета. Това са щатите, Канада, Великобритания, Ирландия, Франция, Германия, Италия, Испания, Холандия, Белгия, Дания, Швеция, Норвегия и Финландия. За съжаление, България не е включена в този списък, но през 2020 година държавите ще се разраснат значително, като се очаква и нашата мила родина да бъде включена там. Така че, живот и здраве, пролетта на 2020 ще имаме достъп до Google Stadia. Така, за момента в тези 14 държави, които вече ви прочетох, е наличен така наречения Founders Pack Edition. Той е наличен за преордър, като ако го закупите, получавате достъп до следните неща. На първо място, това е ексклюзивен Stadia контролер, който е в Night Blue цвят, който е Limited Edition и ще се предлага само единствено с Founders Pack. Освен него, получавате Chromecast устройство. Допълнително, получавате 3-месечен Stadia Pro абонамент. Получавате и още един 3-месечен Stadia Pro абонамент за приятел, който можете да подарите на който вие искате. Получавате, разбира се, достъп до Destiny 2 колекцията, която включва всички излезли експанжени до момента, както и предстоящия Shadowkeep плюс едногодишен пас за най-новия експанжен. И не на последно място, може би едно от най-важните неща за нас геймерите, ще имате достъп първи до тази услуга и ще можете да си запазите вашето уникално име, ваш уникален никнейм в Stadia системата. Този Founders Edition комплект в момента може да бъде закупен за 129 евро, но за съжаление пак казвам е достъпен само в 14 държави, които аз вече ви прочетох. Това е и всичко от днешното видео. Искам да ви попитам, как мислите вие, дали това, което Google ни показва, ще бъде нова ера в гейминга? Дали това ще промени всичко? Какво е вашето мнение? Аз лично съм изключително така заинтригуван от тази идея, тъй като Google ще намали нуждата от нов компютър постоянно. Няма да има нужда да апгрейдвате вашата видеокарта, вашия процесор, постоянно да си купувате нов и нов и нов компютър, за да може да подкарате най-новите и най-нови игри. Всичко това ще се случва някъде отдалечено, като някой ще апдейтва и вие ще си получавате вашия клауд ресурс срещу, както видяхте, скромните 10 евро или дори безплатно само с закупуването на игра. Това лично за мен ще промени цялата индустрия и скоро ще бъдем свидетели на много голям бум, такива именно клауд платформи. За мен лично това е бъдещето. Но как мислите вие, дали Google ще успее да наложи тази услуга? Дали това нещо ще напредне или вие лично предпочитате да си играете вкъщи на PC-то или на конзолата и да не се занимавате с излишни клауд-муалт щуротии? Любопитен съм да чуя мнението ви, а това беше всичко от мен за днес. Чао и пишете в коментарите отдолу. До скоро, хора!